Здравейте, госпожо Фандъкова. Добре дошли при нас. Известно е, че в политиката няма ако, както и в историята няма ако нещо не се е било случило. И все пак да започна така. Ако бяхте кмет на София, как щяхте да решите кризата с боклук? Първо, нека започна с това, че в момента наистина има много сериозна криза, макар че в началото тя беше отричана, обяснявана като временно неудобство, но всички живеем в София, т.е. ние живеем в София, знаем за какво става дума. Така че има криза, тя е изключително сериозна, тя притеснява хиляди домакинства в нашия град и смятам, че всички трябва да помогнат по-бързо тази криза да се реши. Това е най-важното. За това заслужават благодарност десетките доброволци, които всеки ден излизат и помагат. Заслужава благодарност министъра на правосъдието, който изпрати работна ръка, тези момчета, които се включиха, за да помагат, защото е нужна техника и работна ръка, за да се излезе от ситуацията. Господин Борисов и правителството много искрено предложиха подкрепата, предложиха помощта, защото ние така правим. Това е нашия град, ние сме загрижени за него. И отново казвам, в криза всички трябва да се обединим, за да може да се реши. Въпросът обаче е защо се стига до там. Питате ме какво щях да направя. Всъщност аз съм правила много неща, които не съм афиширала, защото основната ми задача е била да не се стига до кризи. Най-важните сфери, най-важните дейности в големия град и за кмета, това са сметосъбирането, транспорта, водоснабдяването и топлоснабдяването. Мисля, че всички ще се съгласят. Това са екзистенциални условия за живот. Когато при тях няма проблеми, хората дори не го забелязват, те се интересуват от много по-сериозни неща. Когато обаче има проблем в някоя от тези дейности, виждаме го и в страната, виждаме го сега и в София, това наистина засяга много хора. Така че повечето от тези дейности могат да се споделят с държавата, но сметосъбирането е дейността, която е изключителна отговорност на кмета и по закон. Това го казах на господин Терзиев в деня, в който той трябваше да встъпи в длъжност. Направихме една продължителна среща. Аз много добронамерено му казах няколко неща, които са важни. Обясних му, че това наистина е лична отговорност, че не трябва да допуска да се политизира, нещо, което за съжаление виждам, че се изкушава в момента, и че процедурите за почистването са много дълги, много сме на етапа, госпожо Фандъкова, и че трябва да се обявят поне година по-рано от изтичането така изпреварвате въпроса ми, или по-скоро го връщате в изходната му позиция. Какво би трябвало да се направи? Разбира се, не ви карам да нападате, да се обяснявате или каквото и да било. Напротив, излизате с позицията, че трябва да сме заедно в тази акция, защото целият ни град е такъв. И защото, само да кажа на зрителите, сигурно вече ви е известно, уважаеми зрители, че много скоро през декември още 3 района в София им изтича анекса дори. Т.е. няма поръчка. Така. Това е Подуене, Слатина, Изгрев. Те са повечето райони всъщност. Общо 19 мисля, че бяха, на които 2 от тях им изтече договор, останалите предстоят. Така че въпросът не само, че не е решен, напротив. Тепърва се задава и виси с страшна сила. Но все пак, къде виждате грешката? Посочете грешката. Бързо закъснява обществена поръчка. В последния момент ли? Това ли е проблема? За мен това е необяснимо. Аз ще кажа и няколко факти, въпреки че в днешната политика фактите нямат значение. Имат значение по-скоро внушенията, но това е друга тема. На 26 март е обявена процедурата за избор на изпълнител, при положение, че договорите изтичат през април и през май. Това е за мен абсолютно необяснимо. Да, чух оправдание, че са се забавили в Агенцията за обществени поръчки. Факт, ако 2 месеца са се забавили, но това не е прецедент. И би трябвало да се предвиждат някои ситуации, заради които аз заложих в договорите възможност да се удължават с 6 месеца. Но
при хипотезата, че не се беше забавила агенцията и беше спазила срока си от 2 седмици, това означава, че най-рано на 1 април трябваше да бъде обявена процедурата, а на 4 април, както разбрахме, е изтичал договора. Това е абсолютно необяснимо. Никакви оправдания не могат да обяснат това първоначално забавяне и аз наистина нямам отговор на въпроса защо това се е случило. Всички останали детайли по-нататък са детайли. За мен това е първопричината, която да не позволи да бъдеш гъвкав. Защото с мафията, ако има мафия, защото слушам по цял ден за това, човек се бори, т.е. можеш да се пребориш с законови, добре подготвени процедури, с много ясен план и нещо много задължително. Да имаш осигурен план Б. Тук план Б няма, за това се реагира кризисно и за това могат да се допуснат и други грешки. И ако е нямало план Б, вече има план В, който включва турската фирма. Предстои договор с нея, както казва господин Терзиев, за да се реши да се отпуши този проблем. Смятате ли, че разумното решение е това, към което се върви? Турска сметопочистваща фирма в София на приемлива цена. 166 лева на тон буклук. Тук има две неща, които ми правят впечатление. Първо, тук не става въпрос дали е приемливо решение. Решението е доста притеснително. Винаги решение за пряко договаряне, то за милиони левове, е притеснително. Аз никога не съм правила подобно нещо. Между другото, 2016 година си спомних, че аз също не подписах договори с една от спечелилите фирми. И то за район Красно село беше единия район, другия беше Красна поляна, заради завишени цени. Така че съвсем обяснимо е защо кметът не иска да подпише договори на 2 пъти по-високи цени. Това е абсолютно обяснимо и правилно. Въпросът е, че аз тогава бях подготвила варианти и никой не усети спирането на сметосъбирането от тези фирми. Така че да, те винаги гледат своя интерес, винаги дават цени каквито преценят. Въпросът е да не позволиш това да се случи. Притеснителното тук първо е това пряко договаряне, но аз не виждам друг вариант. Господин Терзиев вече го обяви. И второ, наистина това непрекъснато фокусиране в това, че фирмата е турска. Смисъл, да, защото е дала най-ниска цена, има обяснение. Ама аз слушам непрекъснато, че решението е в турската фирма. Това така ме кара. А вярно ли е, че тя е с отнет лиценз? Аз не зная детайли. Важно е да се проверяват фактите, разбира се. И това не мога аз да коментирам. Аз казвам отстрани, гледайки, аз информирам единствено и само от медиите. Това, което гледам отстрани, разбира се, от официалните документи, защото те би трябвало да са... Има една такава система ЦАИС, в която се публикуват всички неща, би трябвало да са публични. Само преди седмица на вашето място, госпожо Фандъкова, беше и кмета на София Васил Терзиев, който в нашето студио обяви тази прословута фраза "буклук с такса корупция", и разбира се, всички ние, гражданите, жителите на София, подкрепяме, че никой не иска такса корупция в буклука, не иска 4-буквени мафиоти, не иска 10 пъти по-висока такса смет. Всичко това е съвсем естествено. Това обаче, ако упрека е, че мафията идва, няма как да не питам, досега мафията ли чистеше? Вие как чистехте години наред? С мафията ли бяхте? На този въпрос трябва да отговори господин Терзиев, защото в интерес на истината в кампанията и неговата, и на неговите политически партньори се чуваше много упреци за почистването, за начина, за фирмите и така нататък. И аз очаквах, че след като те са толкова убедени, че това е мафията, че те много бързо ще искат тези фирми да прекратят да чистят София. Очаквах, че ще се опитат да прекратят договорите. Добре, има обяснение, може би са се притеснявали от обжалвания и така нататък. Но защо във всички зони се удължи почистването с 6 месеца? Би трябвало да се искали час по-скоро да се приключи с тази мафия. И отново ще кажа, това вече е сериозно и много важно. Когато се бориш с каквито и да са определения на бизнес, да кажем сенчеш с бизнес, ако имаш някакви притеснения, то се прави с законови, добре обмислени мерки, с условия,
които да не позволят да ти извиват ръцете. И пак ще кажа, задължително с план Б, с подготвена алтернатива. Има такава алтернатива. Те сега се опитват да влизат. Отново имаше разправи. Да, общината притежава собствена фирма за почистване. Аз съм имала много проблеми с нея. Даже съм давала проверки на прокуратурата, аз лично за тази фирма. Но това е алтернатива. С това съм абсолютно съгласна. И наистина е също така необяснимо е защо толкова време, след като са имали притесненията от тези фирми, не са си подготвили капацитет да може фирмата да помага. Тя сега влезе да помага, но тя няма капацитет, няма техника. Да, гледайки предаването Панорама с нощи и участието на Иван Таков, оставам с такова впечатление, че всъщност БСП са имали решението и то преди повече от една година. Иван Таков точно това каза. Ние посочихме решението, посочихме фирмата, говорихме за подпомагане, да се купят тия камиони за боклуци на Софийската общинска фирма, да се назначат колкото трябва работници. Всичко това е могло да стане година по-рано. Истината е, че на БСП, и аз ще призная тук, че това е политика от много години. Те са ме критикували за това, че не увеличаваме, не разширяваме до такава степен капацитета, че да чисти само общинско дружество. Нашето виждане е било, че трябва да има конкуренция, така че да, от една страна затова възложих и на общинското дружество единия район, който почиства и в момента, за да има наистина една алтернатива. Виждането им е, че трябва да се разшири това. Очевидно в тази криза това е едно от решенията, но то не става бързо. Защото да, гласуваха 9 милиона лева за техника, но там има процедури, които трябва да се спазват. Не можеш да купиш, дори да наемеш камиона от днес за утре. И каква е прогнозата ви? Това е най-трудният въпрос. Какво ще стане преди декември, след декември, като дойдат и другите райони на София? Тази цена, очевидно вече, която вие някога си сте постигнали 140 лева на тон, очевидно вече да я забравим. Няма да има такава цена, което е логично. Сега цените са и други вече. Да, но все пак трябва да са пределни и обясними, и обективни. Колко ще поскъпне събирането на Терзиев каза, че очаква в средата на следващата седмица да се възстанови или да се нормализира сметосъбирането в тези райони. Пожелавам успех, защото това е важно за всички хора, за София като цяло. И ще следим, разбира се. Има много въпросителни. Защо, госпожо Фандъкова, според вас Васил Терзиев се страхува да не затъне в подвижните пясъци на ГЕРБ? Както каза той. Защо? Аз не мога да отговоря от негово име, но искам да кажа, че нашата позиция, нашата политика винаги е била в това, с което започнах. В криза няма политически препирни, не трябва да има, а трябва да има мобилизация, за да се реши кризата. Аз ще ви припомня водната криза в Перник. Тогава кмет на Перник беше колегата от БСП, между другото чудесен кмет, но БСП тогава ни беше най-сериозният опонент на ГЕРБ. Господин Борисов като премиер мобилизира цялата държава, я изпрати в Перник. Ние от своя страна, аз и общинските съветници от ГЕРБ направихме всичко възможно София да помогне. И това беше правилно, това е нашия стил. Така работим. И за това наистина ми е странно мисленето на кмет, който се страхува да поиска, да потърси и да получи помощ, защото тя е нужна за хората. Винаги сме работили всички кметове, между другото, без да се интересуваме кой от коя политическа сила е, когато има криза. След това има време да се правят политически противопоставяния, но това не трябва да бъде за сметка на гражданите. Тъй като през седмица шефа на завода за боклук беше привикан за справка и обяснение в прокуратурата, това се случи и с замкмета на София. Всъщност, вие отдавна имате бележки по работата на завода за боклук. Знам, че пък в момента не одобрявате управата му, ръководството му. Какво трябва да се случи в перспектива, за да се реши този проблем? Това голяма инвестиция ли трябва на София още в завода за боклук? Аз оставих работещ завод.
който беше претърпял една сериозна авария предишната година, но направихме с моите колеги всичко възможно нещата да се нормализират, така че наистина беше излишно политизирането с идването на господин Савов, когото освободих, между другото. Той беше директор на завода в началото, даже човека, който работеше в комисиите за приемане на завода. Но това е друга тема. Аз отново ще кажа, темата въпреки че и вашите събеседници преди малко казаха, че винаги е политическа тема, да, със сигурност и от опита, който имам, но за местната власт, за кмет, за общински съветници, това би трябвало максимално да се избягва, защото въпросът е прагматичен, практически и аз не мога да давам оценки сега как се управлява, но със сигурност трябва да се контролира, защото виждам, че така се оплакват от много контрол. При нас винаги е имало много контрол. Това ли е, десетки проверки това сме ли е преживели. причината, според вас, въпросът с боклука на София да не може да бъде решен, защото е политически, защото не е битов? Това е политически спор в момента. Въпросът с отпадъците на София си беше решен. Вие помните ли последните 15 години да е имало криза с отпадъците? Открихме, построихме инсталации, не само този завод, инсталацията за преработка на хранителни, на зелени отпадъци. За времето си беше най-модерната в Европа. Моите колеги, когато се събирахме с кметове на столици, даваха за пример тази инсталация. Така че да, той си беше решен, но той трябва да бъде винаги... мафията, как беше организирана мафията да нападне, да атакува Васил Терзиев, изгаряйки през лятото камиони за боклук, давайки в момента четворна цена и така нататък? Аз не мога да кажа това. Това са твърдения. Разбира се, това е изключително неприятно с изгарянето на камиони. Аз съм сигурна и чух Министерството на вътрешните работи и министъра, и заместник министъра, че се работи по въпроса. Винаги трябва да се упражнява сериозен контрол. Винаги трябва да се създават условия, които да не допускат да ти извиват ръцете и по-малко политизиране, повече работа от страна на местната власт. Това е наистина много сериозен въпрос, който трябва да бъде решен. И разбира се, тези планове трябва да бъдат споделяни с обществото, да не се правят на тъмно. Проблема на хората в Люлин и в Красно село е един, госпожо Фандъкова, на тези в Дружба 2 е друг. Там проблемът е топофикация и това, че в дните до Коледа ще спира парното, което е голяма грешка. Голямо безобразие. Грешка е да се прави то не е пуснато още, пък ще бъде спирано. Да се прави планов ремонт в отоплителен сезон. Това е голяма грешка и аз никога не съм го допускала, въпреки че дружеството доста често е настоявало и ме е заплашвало с много сериозни аварии. Да, авария е имало. Възможно е винаги да има, защото мрежата е остаряла, въпреки че ние подменяхме между 6 и 10 км на година, но никога не съм допускала планов ремонт в отоплителен сезон. Много, много сериозна грешка е това. Сега ние няма да връщаме разговори и да разсъждаваме, защо топофикация е стигнала до тук. Стигнала е. Тя е в тежко финансово състояние, милиарди, това го знаем. Тя, че е стигнала е. Да не връщаме до там разговора, но концесионирането ли е единственото решение? Ето, господин Терзиев предлага чуждестранен стопанин. Казва чужда фирма. Знаете ли коя е тази чужда фирма? Тя като дойде... Дали е турска? Дали е, да не е турска пак. Кой ще ни пуска парното? Нека да припомня, че аз оставих много сериозен план, анализ и план за модернизация на топофикация с подготвен вариант за процедура за избор на чуждестранен инвеститор. Този план и този анализ бяха подкрепени и финансирани изцяло от Американската агенция за търговия и подкрепа и то е на лице. Направих опити по времето на господин Асен Василев да бъде включена част от инвестицията в плана за възстановяване и развитие или в различни негови програми. Това не се случи, за съжаление, но така или иначе този план го има. Единственото решение е изграждане, инвестиция в инсталации за производство на електроенергия и, разбира се, подмяна на мрежата, постепенна, поетапна подмяна на мрежата. Това е съдържанието на плана в най-общ вид.
и трябват инвеститори, трябват инвестиции, но трябва да се работи, не само да се говори. Сега сте депутат, госпожо Фандъкова. Виждате ли управленска алтернатива? Напрежението е голямо, атаките са големи в парламента, търканията са големи, виждате, на висок тон си говорите. Опозицията... За съжаление, доста агресивен, което наистина... Не ви е много присъщо ли? Не ми е присъщо. Вървите в една въртележка от вотове, трябва да свиквате, постоянно ще има вотове и така ще бъде и до края на годината. Но има ли управленска алтернатива? Защо, искате ли още един въпрос да ви задам, интересен? Защо господин Пеевски казва, татко им Бойко ги пази, за Продължаваме промяната Демократична България? Да, доста образно казано. Нека да почнем от втория ви въпрос, защото аз вече дадах примери. Господин Борисов винаги е реагирал много отговорно, когато има сериозни проблеми и кризи. Дадах примери и от миналото, и от сега, и начина по който той реагира, когато беше транспортната стачка, и сега, когато предложи помощ, защото това е сериозно държавническо поведение. Отново казвам, че ние всички работим така. Когато трябва да се критикува, търпим критики, влизаме в политически дебати и спорове, но когато трябва да се работи, се работи. Така че помощта е не за определен политик или не за определена политическа сила, а за гражданите. Защото и господин Борисов е бил кмет на София, и аз съм била кмет на София и знаем колко трудни за управление са тези огромни системи и как понякога има нужда. Разбира се, трябва да има културата и да се поиска помощ. Но дали има алтернатива? Политическите партии от опозицията, партии и коалиции от опозицията в момента имат коренно противоположни политически възгледи. За всички е ясно това и трудно намират теми, по които да се обединяват. Дори тогава, когато искат общо оставката на правителството, те не дават алтернатива, не дават отговор на въпроса, а те с кого биха управлявали, защото мина времето на еднопартийните мнозинства. Това не е само в България, това е в цяла Европа. Виждаме, че всички търсят сложни коалиции, така че със сигурност има нужда от партньори, има нужда от компромиси, които ние направихме, за да има стабилност в страната. А тези по-екстремни и по-радикални теми, които така или иначе се превръщат в скандали в обществото и за медиите най-вече, разбира се, и в нашите студия най-вече, тези теми каква функция имат? Като, например, изявлението на господин Христов от СДС, лидера на СДС, че президента не може, след като приключи да бъде президент, 2 години да се занимава с политика, например. Или пък законопроекта на Има такъв народ за личната свобода. Това беше голяма бомба, гръмна много. Какъв ефект има такива радикални във вашата коалиция, вътре в нея? Те нещо тестват ли, изпробват ли? Какво става? Доста често търсим много сериозни подбуди за нещо. Очевидно господин Христов нещо е бил ядосан на президента, за да го каже. Нито е било коментирано, нито е пак виждане на наше виждане, включително и на коалиционните партньори. Прибързано внасяне от страна на Има такъв народ, необсъдено. Но най-важното е, че има много ясна култура на диалог в коалицията и в управлението. Вие видяхте бърза реакция, разговор, бърза реакция на господин Борисов след разговор с господин Трифонов, защото това са неща и въпроси, които трябва много бързо да се изчистват, но в диалог. Ние показваме културата на диалог, която беше позагубена в последните години, но се надявам да се възстанови, защото отново казвам, не само от нашата политическа сила, за всички е нужно да изграждат тази коалиционна култура, да търсят подкрепа и да умеят да разговарят помежду си, така че да, има случаи, в които има ситуации, които ни се отразяват недостатъчно добре, но пък бързата реакция помага за това да държим стабилността в страната, която е много важна, за да може да се работи. Една тема, която като че ли става в страни от вниманието на медиите, но ето сега да използвам случая, че сте от Комисията по образование в парламента, за да ви задам няколко въпроса. На финала сме на този разговор, свързани с образование, защото сме на прага на промени в Закона за образованието. Ето, гласувате вече тази прочута тема за религията и добродетелите в училище. Ще има добродетели. От коя година обаче, учебна?
По принцип беше гласуван на закона на първо гласуване. Сега имаме достатъчно време за дискусии, за обмисляне и за предложения за прецизиране на текстовете, така че няма отговор за това. Аз съм изразила моята позиция, че трябва внимателно да се подготвят и програми, и учебници, и учители, тогава да влиза една промяна, която и да било в образователната система. По-важното е друго. Аз мятам, че модернизацията, цялостната модернизация в българското образование е тема, по която има значително съгласие и в обществото, и сред политическите сили, защото в момента никой не е доволен от качеството на българското образование, нито родителите, нито учителите, нито учениците. За това е време, 10 години след приемането на закона, да се направят промени. По-важното е друго. Тази цялостна модернизация засяга много фактори, много сектори и много теми, но не всички изискват законови промени. Най-важните от тях, които са насочени към формиране на умения, към подготовка на младите хора за професиите на бъдещето, за технологичните предизвикателства, за изкуствения интелект, те изискват промяна в учебните планове и програми, по което министър Красимир Вълчев и Министерството работят активно, но те не изискват законови промени. Затова често чувам критики, ама на парче се работи. Визията е за цялостна модернизация, но осъществяването, разбира се, изисква етапност и това беше първият етап от промени. Има доста важни неща извън добродетели и религия и извън мобилните телефони, които така остават в страни от общественото внимание. Тук има много текстове за подобряване организацията на квалификация на учителите и на кариерното им развитие. Това е един от ключовите 3-4 фактора за качествено образование. Това е много важно. Аз лично работя с много партньори, на които им благодаря, училища, неправителствени организации, социални услуги, за това да свържем социалните услуги, училища по отношение на подкрепата за деца, които имат проблеми. Не само за деца с специални образователни потребности, а и деца с други проблеми. Заложили сме изграждане на подкрепящи екипи във всяко училище, така че да помогнем и на училището, да помогнем и на децата, които имат Ако искате проблеми. само в едно изречение, смятате ли, че превръщането на всички тези въпроси за качеството на училището и въобще на учебната програма, което дава, за мобилните телефони да ги има ли, да ги няма ли в клас, за това да има ли добродетели и религия в клас или да няма. Всички тези въпроси, когато те се превърнаха в политически, а не в професионални, смятате ли, че това постави прът в цялата система на образованието и я стопира? За съжаление, аз всеки път призовавам към това образованието да е темата, която ни събира. На нея и отива. Всички се грижим и искаме нашите деца да получат най-доброто, но неминуемо в тези условия, в тази среда, противопоставянето, агресията, които наистина за мен по-скоро ни водят назад, а не напред, са водещи. Това се отразява и на децата, между другото. Този агресивен тон, този неприятен тон в парламент, в студията, политиците виждаме как си говорят, какви обращения използват, какви квалификации използват. Нямам надежда скоро да отшуми това, но все пак смятам, че всички трябва да работим за успокояване на политическия дебат, не успокояване на дебата, а подобряване на тона. Дебата нека да бъде много яростен, защото това помага на страната да се развива в условия на демокрация. Но трябва да обърнем внимание на езика и стила си. Благодаря ви, че участвахте в предаването ни днес.